вечер на 5 ноември. Вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от деня на кратко. Панагюрище, първото заседание на новосформирания общински съвет е насрочено за 11 ноември, а началният час е 11. Съгласно закона за местното самоуправление и местната администрация, първото заседание на новоизбрания общински съвет се свиква от областния управител. Новите общински съветници, кмет на община и кметове на кметства, полагат клетва и подписват клетвен лист в присъствието на областния управител, председателя на общинската избирателна комисия и граждани на общината. В първото заседание на новоизбраните общински съвети се провежда и процедура по избор на председател. Водещи специалисти в областта на лъчелечението и онкологията се събират на втора национална среща в Панагюрище. 3 години радиохирургия в България, първи клинични резултати и предизвикателства към дозиметричното планиране е темата на националната среща, която ще се проведе на 8 и 9 ноември в Панагюрище. Шоу-спектакълът «Светът на златните момичета» ще събере на една сцена всички настоящи национални състезателки по художествена гимнастика, които подготвят специални съчетания и изненади за публиката. Освен тях, на 10 декември зрителите в зала Арена Асарел ще видят музикалните изпълнения на едни от най-големите и обичани звезди на поп и рок музиката у нас. Deep Zone Project, Дивна, Дара Екимова, Искрата, Веси Бонева, Д2 и Скандал ще вземат участие в шоуто, което може да се превърне в традиция за Федерацията по художествена гимнастика, която е организатор. Общински ученически парламент към Център за подкрепа за личностно развитие в Панагюрище организира благотворителен книжен базар. Събитието «Купи книга, дари надежда» се провежда в дните от 4 до 10 ноември от 10.30 часа на площад 20 април. По време на 12-та церемония «Мениджър на годината» за втори път бе връчен учредения през миналата година приз на името на професор доктор Лъчезар Цицорков за развитие на регионите. Тази година призът отиде при участник извън финалната десетка. Димитър Цицорков, председател на надзорния съвет на Сериал Медет, връчи отличието на Димитър Гълъбов, изпълнителен директор на Съдърланд Глобал Сървисъс България. Съветник от групата на АБВ в Общински съвет Стрелча е бил привит с нощи. Това съобщи новоизбраният кмет на Стрелча Стойно Чачов по време на пресконференция в централата на партията. Какво ще се случи от тук нататък? Компетентните органи трябва да се сезират, коментира Чачов, който спечели втори пореден мандат в Стрелча. Това бяха основните акценти от днешния ден. Екипът на Панагюрска информационна агенция се разделя с вас с пожеланието за спокойна вечер.